Искаш да играем Brawl Stars. И ще станат 13 000 купи. Сега съм 12 000. Ако се чуете какво хлопам, това е чип. Ето ми го акаунта 27. О, 300 купи ще направя. Имам 48 бройлера. Имам 1000 купи шеле. Имам мек. И новия бройлер за мен е супер добър. Много е добър, той ги кери. Ето, Ванко Дон черта Pro 6. Това сама. О, не. Бягай от Лили. Спанака. О, не. Окей, чакай малко. Гледай. Бо, защо Бо, бе? Брат, то Бо много ме дразни. Днеска мисля, че ще снимам на Мърдър. Мистерия, ама не знам. Де ще снимам? В Roblox или 99 дни в гората. Абонирайте се за Алекс Дон черта Squid Game, един мой приятел ютубър. Благодаря много за 64 абоната. Хора, много ви благодаря за 60 абоната. Вие даже избухнахме в този канал. Преди имах един, дето имаш, сега има 20. И максимум ми беше 10. Много ви благодаря просто. Майко. Второ място. Стардроп. Това стардропа няма ги откажа. Питайски да дели. Моя? Нищо не разбрах. Стардроп. Аре бе. Така. Днеска ще
правя стрим, мисля, че дали да правя или видео, мисля, че видео или стрим. Ако е стрим, гласувайте какво да направя. Стрим на Murder Mystery или видео на 99 дни в гората с Стефчо и Алекс. И се абонирайте в един канал Алекс, много е як. И той направи 61 абоната. Видеото вече 5 минути. Няма да е... как ме виждат бебата? Как се показах? Чуйте се мага. Чуч, хора, чуч. Е се мага. О, не. Yes. Имаме стар дроп. Искам да отворя, не знам дали ще направя 13 да купи. Ама мисля, че ще го направя. Ако нямам работа, бах ти. Удни така. Утре, аз съм на село, аз живея в Стралджа. Какво? Как ти казах, аз живея в Стралджа, но се преместих на Сямбър преди 4 години и отваряме. Моля, нищо. Добре. Не видим кой има. Какво? Не, защо не западих джемовете за скина на Кит? Не. Пак да купих то. Ако се чуете хората какво ви говоря, имах 30 джема и си купих този скин на този герой, деца. На този герой. Защото много ме изкефи. Аз мога да го купя с блинк почти по-евтино, ама не стана гаче тъпото. Star Power, я да го видим. Добре бе, много добре. 10 Power не. Аз мисля го правя 50 ранг. Ама той си много добър. Много е добър. Той е много добър. И това, както ви казвам, града ми, в който съм израснала е Стралджа, а иначе живея в Стралджа, а сега живея в Ямбол. И цяло лято съм на Стралджа, освен събота и неделя. И петък, утре ще съм цял ден в Ямбол. Долу да само цял ден. И ще снимам видео поне 3 или 4 часа, ако мога. Аз сега от комп. Ако знаете Murder Mystery, не съм снимал видео на нея, гледам, че вие много лайквате и гледате видеята. Отивайте, вчера качих видео с котка и днеска едно видео. И отивайте да ги гледате. О, не. Yes! И казах ви, затова е добър. Бегай! Майко. Днеска мисля да снимам видео на една площадка, ама не знам. Ще играем криеница. Не! Той умря! Майко, победа! 23 ранг бата и най-накрая, бе!
Един Петър. Направо песна. На вас скучно ли ви да стоите в къщи? В момента в Австралия и цъкам на Brawl Stars, после ще гледам и не може да става. То при нас валеше и в Ямбол. И телефона ми загрява. Не знам защо е така. Той така прави много пари. Мисля, че спрям видео хора, извинявайте, ама тъпия ми телефона има, ладно? Уикенди. Майко, това сега, ако ми скочи аз... затиснат само. И от Манди, и от Едгар, и от Бъс. Не е върху как. Извините ме. Мина тук. Мато му е там, бе. Не, толкова знае къде съм. Не. Никакъв случай. Не. Бах, гадното. Четвърто. Той митик. Дай сега с Мелоди. Сега скоро да се памня. Аз не разбирам Brawl Stars, защо върнаха още един път ангелския сезон, брат. То имаше един ангел и демон, само ангелския. Аз мисля, че другия беше демонския. Аз много, поне 10 такива стардропа, имам доста скинчета и доста герои. Тая Мелоди ми е от това. Той и пакнах Мек, също от тези стардропи. Много са късметлийски. И аз мисля от туди ще ви отворя, ако го отворя. Мисля че ще ми се падне Кенджи е много добър. Не, защо не са дашнат? Олей. Вот. Вече бекам 20-30 минути. What the fuck? Какъв ще даде това, бе? Не.